Уважаеми зрители, мои приятели от Перник, разбира се, ми разказаха, благодаря. Ми разказаха за едно момче. Когато той е малък, родителите му отиват да живеят в Тарагона. Това се намира в Каталуния, в Испания. И започва да тренира футбол. Треньорите забелязват, че той тича много бързо и го насочат към леката атлетика. И той става първият чужденец в шампион на Каталуния на 100 метра гладко бягане. Това е много похвално, обаче мен ме впечатли друго и затова реших да го поканя. След като финишира, той сега е на 17 години, след като финишира, за изненада на всички, вади от сака си българския флаг, мята го и прави почетна обиколка с него. За мен е радост да ви представя Николай Георгиев! Как си? Много добре. Всъщност, Тарагона, колко голям град е? Доста голям е. Да речем като Пловдив, примерно. Може да е по-голям. Добре, и Тарагона, там това е Каталуния. Да. И вие отивате там, майка ти, баща ти работи, ти там си почваш да спортуваш в футбол. Точно така. Защо? Вие от Перник всички се футбол ли трябва да играете? Не. Ето, може има и други спортове. Защо футбол? Просто смяташ, че треньорите са решили, че си талантлив майка ти и баща ти и ти почваш да риташ топка. Не, аз тренирам футбол от доста време. Смисъл. Добре, разбрах ден в началото, че почнал там футбол. Там заради Христо Стоичко в Каталуния футбола е популярен. Да, горе-долу. Там, между другото, си го спомнят Христо Стоичков, нали? Разбира се, всички го знаят. Разбира се. И ти почваш да тренираш футбол и после те забелязва, че тичаш добре. Да, точно така. Ти си много висок, за да тичаш добре. Ние, високите хора, обикновено играеме други неща. Баскетбол, волейбол. Аз започнах да тренирам лека атлетика, защото ме забелязаха, че съм много бърз. Какво значи бърз си? Какво значи бърз? Колко па си бърз? Доста. Какво значи доста, бе? Доста. Бърз. Дай ми говори ми с цифри, не дай ми обясняй. Забелязаха ме, че съм бърз. На 100 метра имам рекорд 11.38 на 222.59. Айде, преувеличаваш. 11.38 преувеличаваш. Не можеш да бегаш толкова бързо. Толкова? Толкова е? Да. Сигурен си? Да. Има документирано е това? Да. И решаваш ти да почваш, т.е. треньорите казват, ти, Николайчо, бегаш много добре, дай да бегаш за нас. Ти сега учиш в Каталуния. Къде учиш? Уча в Тарагона. Добре, бе, ясно знам, че в Тарагона. В училище учиш? В институт, в 11-ти клас ще съм сега, но без специалност, защото в Испания специалността започва от 12-ти клас. Какво? Аз съм в институт, смисъл не... Как е институт, бе? Там на училището институт ли му викат? То се казва институт, да. Така се казва? Да. Леле, при нас е след училище, бе. Не знам. Вие там учите институт по време на училище. То училище, но... То училище, ма институт, разбрах. Институт се казва, да. Така. И ти учиш там в института, не нещо специално, а просто всеки предмети. Абсолютно. 12-ти клас специализираш. Да. Окей. И ти почваш да бягаш там, да тичаш в Каталуния. Ти си вече си от Каталуния. Не съм от Каталуния. Как не си от Каталуния? Чакай малко сега. Къде е Перник, къде е Каталуния? Ти си вече от Тарагона. Учиш в институт, бягаш там за тях, ти бягаш за твоето училище. Това е институт. Не. Аз бягам за отбор. Кой е отбор? Отбора, значи... Миньор Перник. Не. Абе, не. Значи не е Миньор Перник. Не. Добре, аз искам да разкрия тази цялата история със знамето. Значи ти бягаш за тамошния отбор, който е отбора на института в Тарагона. Не. Отбора е
казва се Агрупасио Атлетика Каталуния, но аз започнах в отбор, който се казва Химнастик де Тарагона. Какво? И мен ме забелязаха в Я химнастик. послед, забелязали сте в Миньор Перник. Я последете снимките. Забелязали сте. Последете снимки, уважаемите зрители, да видят де Хименец, отбор де Тарагонас, пистолерос, кабалерос, карамбас, мучачос. Как се казваше отбора, че го забравих? Агрупасио Атлетика Каталуния. Какво? Колю, виж Миньор Перник колко по-лесно се произнася, бе. Миньор, какво? Как каза, че е? Агрупасио Атлетика Каталуния. Агросъпър, много яко. Това е, не мога да му кажа име. Агропасион е Каталуния. Хубаво ти бягаш за тях вече. Те нямат ли си знаме тия Каталуния? Аз мога да ти кажа, че съм ходил в Каталуния на бенефиса на Христо Стоичков, когато той беше на Окамп. Имах честта да бъда поканен от него. И си казахме тук с колегите, какво ли ще правя там да отида пред хората. Те не знаят кой съм. Нали? В смисъл, не бях много сигурен дали гледат шоуто, но горе-долу бях сигурен, че в Каталуния не гледат вечер шоуто преди да си легнат, както е в България, Румъния, Македония и другите държави на Балканския полуостров. И понеже не бях много сигурен, свикам, ще излеза там много хора, какво ще си кажат, някакъв дългуч тук с бръстата глава. И затова, като излезнах, казвам, че лично тогава моите колеги ми бяха написали химна на Каталуния, който не мога сега да се такаки, разбира се, просто аз го бях наизустил тогава, но това беше отдавна и като започнах този химн на Каталуния да го говоря, и въобще всички избухнаха в аплодисменти, беше уникален момент за мен. След това изпях Йовано Йованке. Евгений Митров беше с мен, който може да потвърди тази история, освен Абсолютно потвърждава. и 60-70 хиляди души на стадиона и около 200 телевизии по света. Така, Ти че... и Хосе Карерас. Това бяхте. Аз и Хосе Карерас. Това сте. Ма той беше видял от Тончо и пя тая... Точно, Несун Тая Дорма. песен Несун Дорма е пя. От Тончо беше видял и затова я изпя. Тази я изпя същата, да. Да, точно така. Както и да е. Та знам, че там те си имат, там си знамена си имат. Да, точно така. И ти, какъв си ти, бе, 17 годишен перничанин, ще вадиш ти там, когато си в Каталуния учиш техния институт, ще вадиш ти българско знаме. Някой знаеш ли, че ти ще го извадиш това знаме? Никой не го очакваше, даже и родителите ми не знаеха, че го нося в раницата. Аз от родителите знам, аз знам от тях, аз затова ти казвам. Ти защо криеш от всички, че носиш това знаме, бе? Защото беше изненадано и не знаех, че ще спечеля. За всеки случай си го взел. Да. Но аз винаги си го нося. Значи ти си казал... Сега... Значи ти си мислял следното. Николайчо, ти не си сигурен дали спечелиш, ма па ако спечелиш, как ще извадиш това знаме? Така ли си мислиш? Не знаех дали ще спечеля, но... А като спечели, какво стана? Като спечелих, не можа да повярвам. Аз като видях на таблото, че списа, че съм първи, аз се хванах за главата и не знаех какво става. Добре, това е готино, но до толкова да си организиран, че да извадиш знамето, си бил. Аз винаги си го нося за късмет. Носи си българското знаме за късмет. Да. Добре, как реагираха всички на стадиона? Кой стадион беше това състезание? Беше един стадион в Барселона и каталунците, като видяха знамето, някои се питаха това знаме на кое държава е. Не знаеха, че е на България знамето. Да. А как реагираха? Ръкопляскаха ли? Някой да. Имаше, да. Добре, треньорите ти, които си от техния отбор, как реагираха? Треньора ми дойде с мен и си направихме снимка със знамето. Ага, треньорът ти е фен. Да. Твой и наш, явно. Да. Супер. Добре, ти как се чувстваш там? Моля? Как се чувстваш в този град Тарагона, който е в Каталуния, в института и по принцип как се чувстваш? Чувствам се страхотно, защото е едно супер красиво място и плажа ми е близо. И това е много важно. Чакай, бе. Чакай малко. В Перник няма ли плаж? Не, има басейни. Ето, виждаш ли? Перник има басейни. А в Тарагона има ли? И в Тарагона има басейни, но плажа Не са същите като в Перник. Не са. Добре, значи ти там си живееш, тренираш си, спортуваш си, но ти е мъчно за България за да носиш този флаг. Що го носиш тебе?
Кое е важното за тебе в България? Ти си със семейството си там, майка ти, баща ти. Имаш ли сестра? Имам брат? сестра, да. Имаш сестра. Тя е по-малко от тебе, предполагам. Да. Да, и сестра, ето цялото семейство сте там. И България, какъв Перник, какви тук, ние сме си тук ние. Вие... Липсва ми България, защото съм израснал тук и всичките ми приятели са от тук. Ти обаждаш ли им, се свързваш ли с тях? Да, много често. По скайп или по фейстайм? По двете. Добре, браво, добре. Колко време си идваш, колко пъти си идваш? Идвам си всяка година. Всяка година. Лято. Значи не ти липсваме много. Според мен би било по-хубаво да идвам малко повече, поне 2 пъти. Да не си фанал гадже тук от Перник. Не. Чакай, не сега. Ти на мен всичко му кажеш, аз няма да ти кажа на вашите. Ще няма да им казвам такива неща. Ти вече си на 17, нали? Да. Иначе може. Не се смей. Имаш ли гадже от Перник? Не. А от Тарагона? Имал съм, но сега не. Какво значи имал сам? Ма испанка ли или българка? Испанка. Испанка? Да. Що има ли хубави испанки? Има, да. Абе, има. Най-хубавите са в България. Испанки. Какви испанки? Аз съм ходил в Испания. Разбира се, не заради испанки, но съм ходил там. Добре, приятели, виждам, че си притеснен, а няма нужда. Ти си направил нещо страхотно и си един много готин млад човек. Донесъл си ми подарък, предполагам. Един подарък за теб специално. Да, мерси. Това е знамето, с което си го нося всеки Искаш път. да ми го подариш на мене? Точно така. Благодаря ти, приятелю. Благодаря. Благодаря ти. Добре. Благодаря. Добре, а това? Това са медалите. Дай, покажи ги да ги видим. Покажи ги да ги Така. видим тия медали. Това е първия ми медал, Браво. когато станах шампион на 100 метра Браво. в Каталуния. Това е втория ми, който станах вице-шампион на Каталуния на 200 метра. И това ми е най-важният медал до момента. Трето място в Испания на 200 метра. Трето място. Трето място? Това е за трето място, да. Ама това е за 200 метра. Да. А защо е златен за първо? Нали? Това е в Каталуния, това е в Испания. Те са различни шампионати. Чакаме, Каталуния не е ли Испания? Не. Добре, това ще го харесат, като го кажеш. Това ще им хареса. Желая ти успех, приятелю. Много. Сигурен съм, че продължиш да се справяш. За мен е чест, че те познавам. Уважаеми зрители, това беше Николай Георгиев.